Смятате ли, че се храните пълноценно? Изпитвате ли постоянна, непреодолима умора и отпадналост? Боледувате ли по-често от нормалното? Искате ли отново да си върнете тонуса и енергията, които са ви липсвали в последните месеци и дори години? Тук на помощ идват мултивитамините на Здравитал. Поливитерал. Погрижете се за тялото си още сега. Подсилете тялото си. Поръчайте мултивитаминът Поливитерал още сега на телефон 02 809 28 69 или онлайн на Здравитал.bg. В момента, в който обявиха, че пускат на пазара мултивитамините Поливитерал, аз веднага си ги поръчах. Направи ми голямо впечатление състава. Много богато съдържание на витамини, минерали и екстракти в дози оптимални за здравето. Веднага след като получих поръчката, започнах да пия по една капсула на ден. И резултатът не закъсня. Много бързо се почувствах тонизирана, по-енергична, а вече и много по-рядко боледувам. В практиката си се налага да консултирам пациенти с различни имунодефицитни състояния и хормонален дисбаланс. Ежедневното набавяне на необходимите ни вещества в организма е от жизнено важно значение за нормалното му функциониране. Препоръчвам приема на мултивитамини Поливитерал от Здравитал при умора и отпадналост, при нездравословно хранене, за профилактика и поддържане на организма ви в отлично състояние. И ако имате допълнителни въпроси относно продукта, неговия състав и дали той е подходящ за вас, обадете се на нашите здравни консултанти. Те са готови да ви съдействат по всяко време. Поръчайте Поливитерал от Здравитал на телефон 02 809 28 69 или онлайн на Здравитал.bg.